Здравейте! Аз съм Дебора Жечева и съм на 15 години и вече от 10 години се снимам. Искате ли да видите първата ми реклама? В днешно време ние жените трябва да можем всичко. Да бъдем добри съпруги, старателни домакини, грижовни майки. Да сме силни в работата си. Трябва да бъдем всемогъщи. Това кара краката ни да се изморяват и да се оплакват. За да се погрижим за тях, имаме нужда от Доктор Тайс Вененгел. Той успокоява дискомфорта в краката и се грижи за кожата, като й придава здрав външен вид и красота. Доктор Тайс Вененгел. За силни жени с нежни крака. Искате да видите и първият ми филм? Стефане, не знам дали... Мамо! Мамо! Ей, изгуби ли се? Ти не си мама. Къде ходиш? Нали ти казах да стоиш на пейката? Ами да пишкаме се. Много се извинявам. Оставих я точно за 2 минути. Няма проблем. Кажи чао, Надежда. Чао, чао. Чао. Така започнах аз. И вие ли искате да се снимате? Няма проблем. Няма значение на колко години сте, как изглеждате или откъде сте, както и дали имате някакъв опит пред камера. Ще ви разкрия тайните за успешен кастинг в 3 лесни стъпки. Ще ви покажа как да се подготвите за кастинг и ще ви подскажа как да впечатлите, за да бъдете избрани. Не пропускайте вашия шанс да ви подмине. Променете живота си. Изживейте емоцията на снимачната площадка. Почувствайте се значими и специални като холивудски актьори. Печелете, докато се забавлявате. А ако мечтаете за това, то значи вие го заслужавате. Включете се в изцяло онлайн обучение, успешен кастинг с мен Дебора Жечева. И се присъединете към българските, а защо не и световните актьори. Очакват ви видеа, с които ще се научите как да завъртите главите на кастинг режисьорите. Веднага след курса ще имате възможност да се присъедините в група с реални проекти и ще получите своят шанс. Не губете повече време и пари в търсене на възможности за изява. Инвестирайте в себе си и ще получите добри доходи. Така започнах аз. Ти също можеш. Това става много лесно и бързо. Просто трябва да се присъедините сега! Не забравяйте да последвате линка под видеото. Целувки и до скоро!